Арава да въеба в дрифтарите. Штилка! То не може да намери очелата, бе! Не е готов, бе! В момента караме... Блед, снимай, аре! Аре, бе, на теба! Това е световен по бобслей, бе, ей! Бобслей! Бе, как може да справиш тъшак с него, гледай! Виж каква е сепарация, бе! Добре са... Ама състезание са дръжки искат да правят с бобслей, аре, бе! В момента караме бобслей на изкуствено трасе! Изкуствено трасе иска да каже. Така, сложи очалата. Айде, готов си. Много се замъглили. Нищо, пускай чистачките. Чакай в момента да пустим чистачки, да ръчно оборудване. То сега не става. Колега, дай, ти само снимам. Аз не мога. Къде кое да седи? Ало, колега, ти само гледа, ма ти неш. Ау! Яла да отиваш в колата, яла. Яла от колата отива, яла. Няма. Дръжките ги няма вече, да знаеш. Ще там по-назаре се нива. Там ще ти. Аз съм готов. На ти бобстей! Аре, Артик ще се удари в колата, чото. Честно, гледай сега скока. Дай малко остър завой, бе. Гледай, ма как се реглега, погледай. Супер тъмно, Артик, тук. Аз ако съм на врата, няма справя, Артик, честно. Поле кост, ученята нищо му са, Артик, виж, поле. Гледай, вика, давай още. Ари, Артик на пазара, знаеш колко кофти. Виж откъде завъртяви, да? Ко стана? Бобслея са развали. Артик, щупихте бобслея. Това е един път в Хаско да падне един сняг и гледай ко става. Не съм скъл бобслей, не съм скъл. Искам да ти стисна ръката, бобслей. Световният шампион. Чангала. Мечо Чангала. Човек, къде ще ходите на идола, ей? Това е 50 километра. Чай едно да вържа здраво, поне вода къде също. Обаче бобслей се заграя яко. Чангалски! Сяма сърф ли ще минаме? Чангал! На сърф! Да търсим едно друго въже, да вържим сноуборда на дъската. Не се казва дъска. Какво се казва? Бобслей. Добре, може да търсим друго въже, да вържим бобслея изкуствено, а на дъма. Това е за вас, господа педали. Това е за вас, господа педали. Дете може да кажете на сняг, сноуборд, пък я карам. Какво се беше това? Летва! На летва, на дъска. На талпа. И тая просто много харесваше на колегата, обаче колегата извика много бързо. Вече трябва по-назаре да видиш. Да видя патака разпеля. Спокойно. Още един дръвтъджа, гледай какво става. Опа! Леко! Кой ще? Давай. Още един дръвтъджа. Виж го къде се качава, видя ли го?
Ама еби го газала. А? Karası. От Нептуна. Яко. Ara gerektiriyor ne getiriyor bak. Sen anne yanına girdi o şey. Kariyet var. Должен си това обаче тук по-назад се ми отпреди. Как ти нищо спреди? Той трябва как... Ама къде са хванала, пидерас? Има, бе. Той забрал да му тури. Оте къде са хванала? И стъпалки да стоиш. Да, идеално е. Не е по-лесно. Красота от всякъде. Така, къде ми са напора? Сепо няма. То отиде на... Да го чупил, бе. На 300 метра надолу стана. Ари, качай, ари. Остаха. Те се разберат сега как да кара. Да, на дълги, бе. На дълги съм, бе. Това е бобстей, гледай Коста Арни. Сектор, бе. Почиства, обаче е много добър на бобстей. Добър е Арни. Видя ли го късите? Арни препариран се. Не мърда. Артик, ако имаш един легенд, ти казвам честно, не може да го управлява. Дай вика го точно. Очалата, кажи му да сложи очалата, бе. Артик.